Това, между другото, е третото порода си такова събитие. Предишните две бяха в изминалите две години. Просто от тази година и ние се включваме като организатор, докато до този момент влогерите сами са организирали подобни срещи. И това е причината, нали, когато все пак има един малко по-професионален подход, да има и така повече хора, които присъстват, разбира се. Какво са известни звездите, които днес дават автографи? Това са създатели на съдържание, както ви казах, в платформата YouTube. Това са млади хора, които споделят знанията си, хобитата си, нещата, които обичат с свои връстници. И всъщност това ги прави. Те не са в типа звезди, в общия смисъл на думата, който използваме. Те са просто ни по-популярни и по-разпознаваеми връстници. Да кажем. От днес присъщите се, разбира се, има и други много известни влогъри, като да речем Емил Конрад, който за съжаление нямаше възможност днес да присъства на срещата, но така по-разпознаваемите, които може да видите, са Кристиан Чарли Танев, разбира се Павел Колев, Дими Каск, Маги, която виждате, Крис Захариев също доста популярно лице покрай неговите. А тя Маги Сан с какво? Какви материали прави? Ами, тя е започнала своята влог кариера, когато заминава да учи в Мюнхен и просто иска да разкаже на българите как прекарва времето си там, как върви следването и като цяло да им даде малко повече информация за обучението в Мюнхен. Съответно, тя вече е в България, занимава се с различни проекти и нейните видеа варират от истории за пътуванията, които е имала, през книги, които чете, до нещата, които обича. Много разнообразно. Същото важи, както може би знаете и за повечето от влогерите. Крис Захариев е също доста разпознаваема личност. Да, той участва в доста от социалните кампании, които напоследък има. Защо да останем в България и така нататък. Като цяло, наистина, това са ни млади, интелигентни, умни хора, които просто се опитват да предадат наистина позитивна енергия на своите връстници, чрез нещата, които правят в YouTube. Популяризирането на събитието стана от само себе си. След като поканихме съответно тези създатели да присъстват на срещата, те потвърдиха. Единственото, което направиха, е просто да споделят със своите фенове, че ще бъдат тук. Срещата е наистина неформална. Идеята е просто да се съберат младите хора на едно място, да се срещнат с хората, на които те симпатизират, да си направят по една снимка, да си вземат автограф. Това е основна идеята. Вие сте много популярен сред връстниците си, участвате в много социални кампании. Как ги убеждавате да останат в България? Какво правите чрез видеята си? Какво показвате? Да. Аз се опитвам да показвам красотата на България и въобще, че навсякъде има красота. И аз наистина смятам, че България е едно чудесно място за живеене, особено за младите, защото имаме толкова много възможности тук и според мен си заслужава да се остане. И затова аз оставам в България, за да мога да покажа, че можеш да бъдеш успешен навсякъде, стига да правиш това, което обичаш. А смятате ли, че освен, че е красива България, има достатъчно места, където един млад човек може да се реализира, да има добри доходи, да направи семейство? Абсолютно. Аз пак казвам, ако човек прави това, което обича, където и да бъде, той ще бъде успешен. Всеки има право на мнение. Малко ми е неприятно, че много хора, дори в България и мои връстници, смятат наистина, че България не струва. Но се опитвам просто по някакъв начин, дори чрез живота им, да им покажа, че не е така. Всъщност България е ценна, България струва и България е просто невероятна държава. И най-доброто предстои за България. Ами според мен тепърва и икономиката, и здравеопазването, всичко ще се подобрява, защото виждам, че в нашето поколение все повече и повече хора, млади хора, са готови да останат тук и да работят за това България да бъде по-добра. Не ли малко наивно? Ами, може би и така мисля вашето поколение. Аз мисля, че така... Не, ние познаваме икономиката доста добре. Нещата отиват на по-зле, не към по-добре. Ами, добре, аз оставам тук независимо какво се случва.